Здравейте! Казвам се Камен Жижанов и за мен хората, които са повярвали в безсилието да променят живота си за по-добро, това е лична болка за мен. Защото не преди много дълго аз бях част от хората, загубили надежда за по-добър живот. Живеех си живота ден за ден и за напиването в уикенда и по този начин си проспивах живота. Именно заради което моето съобщение към всички, които гледат, е никога да не оставате безучастни и абсолютно винаги да се стараете да се развивате. Именно заради това моят най-вдъхновяващ човек в света е Робърт Дауни Джуниор. Той е в момента най-високият платен актьор в света, но всъщност е започнал именно в най-голямото дъно, което може човек да се намери. В наркомания и алкохолизъм. Оттам се изчиства и сега човек, който го познаваме като Iron Man. Затова всъщност за мен той е символ именно за възможността на човек да се прероди, независимо в колко лоша ситуация е. И според мен е възможността ние да променим света, въпреки че в момента ни грози огромната опасност от климатичните промени. Възможността да го спрем, борбата срещу това е съвсем възможна, постижима и се отнася до това всеки един от нас да се включи в нея. Как? Това е именно проекта ми. Чиста столица. В него аз опитвам да дам решения и възможности, мотивация на хората да се включат със собственото си участие в борбата. Тъй като едно от най-големите и лесни решения за борба с климата е именно нашето участие в него. С прости ежедневни навици, които можем да изградиме всеки един от нас, които научно доказано помагат изключително много за борбата за климата. Много ви благодаря за отделеното време. Посетете Facebook страницата и се информирайте как можете още днес да помогнете на света и съответно на себе си.